Здравейте, здравейте, мълци, аз съм GMR, а това би трябвало да е епизод 14 от поредицата на Inquisition. Продължаваме там, откъдето бяха стигнали. Тук трябва да спасим темпларите. Щеше ми се в миналия епизод да свършим тази работа. Щеше ми се в миналия епизод да свършим тази работа, обаче много се напреднахме с времето. Както и да е, как Лириум ще помогне? Templars deny magic, but envy demons are tough, especially when they've had time to entrench themselves. The veterans can show us how to push. The lyrium will help. So when we break the enemy. Break? You mean you could die? A demon holds the honor of the order. There isn't a man or woman here who will let that stand. Нещо ново за дъртия. Envy claimed to serve the elder one. Just like your knight captain. Единия дърт. To do with the war with the mages, but I don't know anymore. This is all above me. But bring me the tools, and I'll stand to the last. Така, кога започва приземането? I'm ashamed, whatever I say. If he was fake at the start, we let a demon walk in. If he was genuine, envy took the Lord Seeker from under our noses. Who knows how long the Knight Vigilant has been dead. Не е ясно. The Knight Captain relayed his orders. Защо доброволно се използвали червен лириум? I need to understand how you could accept the use of corrupted lyrium. We didn't know it was corrupted. The Lord Seeker only said it was better than Chantry lyrium. That's it? You have to understand. All magic is corruptible. All magic is dangerous, and yet all magic can serve. The red lyrium was just a tool. Or so we thought. Добре, прецакани сте, демек. I'll return. Трябва да намерим 3 ветеранчета, трябва да... И трябва да намерим лириум. Добре. Сега, първо, което можем да направим... Тук нещо мога ли да направим всъщност? Точно не сме си взели. Не, какво казва, че съм? Херото в Адрастет, да. Вярно, че така казах, вярно. Права си, аз съм това, което те казват, че съм. Не съм това, което аз искам да съм. Взимаме всички глупости тук. Забелязвам обаче, че... Вече започнаха да нападат демоните тук. Толкова грозен, бате. Я си грозен тия. Коя майката е ръждала такъв грозен, бе? Добре, тия ги изклахна тук, некак си. Але, мръдния. Виж, че бързаме такова. Та си решил тук да се буташ пред нея. През тази врата предполагам, че не можем да минем. И правилно предполагам. Тук обаче можем. И тук можем. Тук можем е така с баш. Пробвам да взема един, след това да се върна. После пак ще дойде така. Както гледам... Не ми се рискува да се опитам да отида да взема две неща. Свърша две задачи. Да, прав си. Аре, отваря си, да. Гледай тази врата. Няколко пъти кликнах.
Това е такова, за да ме държи напрегнато, аз знам. Да ме държи под напрежение. Да ги берем и отиваме да помогаме на нашия челяк. Just get to the hall. Ferris will explain. Quite well. Да, само секунда. Само секунда, че някой ми писа. Окей, ето ни обратно. Продължаваме. Прощавайте за тази, макар и малка, кратка пауза. Гледай се, бе. Но трябваше да отговоря. Така. Аз викам, че е време да отидем към големия... Не насам. Големия хъл. Голямата зала. If the Red Templars have attacked the Great Hall. Добре, де. Да. Значи, в повечето случаи нямам проблеми. Играта е супер бъгава. И време на време геройчето ми така, вместо ходи, като съм дал да бие по някой, вместо ходи го бие, той да си подбира меча. И си удря главата от стената. Разбирам, дебилно е, но случва се. Ма когато баригайко може да не прави такива работи. Далей, ти да направо ме разпраха. О, не го разбрах кога ме нападна. Barris, what's wrong? Only an injury from the skirmish. Don't trouble yourself. Я има нещо има ли ново тук. Да мога ли си говорим някакви нови неща. Almost there. We get the last of our veterans here with that lyrium. We have a shot. Добре, това че сме опитали, не ме интересува. Продължаваме, отиваме да... Каква е тази стена тук? Отиваме да завършим втората част. Дори няма да ги лута, после навръщане ще лутам там. Бате! Супер некадърно... Супер некадърна аутокомбат атака. Значи, моли... се бутна на всеки един обект по пътя, като се на аутокомбат.
alive, Herald. Да, да. Head back to the main hall. We'll meet you there. Of course. Кефиме, че като върнем някой от командирите и малко ни се дига времето. Сега ние от тук мога ли минем към другите градини? Явно може, не? А, тук се връщаме в Грейт Хола. Окей. Значи в крайна сметка не може. Това обаче го смъкнем. И не видим тук да се переме каквото има да се спираме. Въобще не се пресява, че долу се бият темпорите. Трябва на шапка, така се вика. Идем да се биеме, бата! Идвам! Идвам! То остана само една градина. Да. Аз сам това беше убия последната градина. Just in time. How many Red Templars have you fought? Some broke through to siege the hall. More will come. Така, качвам се нарочно тук обратно на тази стъпа, защото искам да сваля ето тази тук. Понеже забравих по-рано. Дигаме тук левчета. Какво става? Ах, това облекло как малко предсках нищо. После ще видя има ли някакъв начин за ресетване. Това ми харесва. Винаги обичам бонус денежите. We'll keep the hall, Herald of Andraste. Show them the light. Много ясно. Ще им покажа и светлината, и тъмнината. И всичко ще им покажа. Това дали е пауза? Някак си бъгнах това. Това дали е пауза, като съм в това меню? Мога ли да си дигам спокойно на другите два там, какво трябва да им се дига, защото си трябва. Така. Не мога човек му дигаме. Дигаме да не го напада толкова много. Трета едукшен ми харесва. Варик. Sleep duration 20 секунди. За 20 секунди то пич. Sleep duration по-интересно. 20 секунди по-много и допада. 20 е доста повече от 5. Каквото си говоря.
Не, удари, бе! Когато я си говорим, лута си е лут, аз не мога да се прекърши и да не отида да събера всичко, което видя. Айде там от миналата страна. Not all the Templars have been taken by the Red Lyrian. We may still find allies if we move quickly enough. От другата страна не събрах лута, но той, защото беше... затворено от другата страна, окей. Я бързо преминах от кеп тази игра към раздразнение. Много добрите, нали? Ей се. We should check on Barris. They can't hold the Great Hall forever. Нищо няма. What happened to them? Regroup with Barris. He'll explain the plan. Good luck. Нищо. Тук ще трябва да правя някаква много сериозна вратка. Но пък мисля, че от тук ще можем да се върнем при Варис. Да. Вършим да се му помогнем, и след това ще се върнем да вземе другата глупост. Лириума реално ни остана. Давай. Каквото имам тук за обиране. Кръвта ми е някаква супер малко, така че ще хвана пиено почначе. Айде, излизаме от тук. Работа там, че не съм сигурен къде трябва да е този червен лириум. Някъде, явно някъде на това ниво. Тук трябва да значи. Аз съм го изтървал по-рано. А трябва да намеря ключа на Лордсикъра. Шайт. Сериозно няма кой го отрепе така. Къде ти е ключа, Лордсикъре? Къде мръсна ти?
Добре, той съвсем е откачил тук. The Elder One wants her dead. Empress Selene. He hates her, haunts her, wants her dead, but hides. Why? He hid other things too. The Elder One has targeted the Empress of Orlais. Perhaps Liliana can discover why he wants Celine's head. Лорд Сикъра май не е бил точно превзета, по-скоро убит и тялото му е направено да изчезне. Примерно смелено на кайма и изконсумирано от темпларите, гадното. This must be the red lyrium the Lord Seeker gave the Templars. The same kind we saw by the breach. Where did it come from, I wonder? Idiot Templars. Събираме тук каквото има за събиране. Взимаме това парче, тази бележка, това парче е бележка, ще да кажа. Когато каже Лорд Командъра, това се случва. Ако чувате някакви тропания, колко съседите отгоре пак тропат. Тук някаква съндъчи сме изтървали, може би. Здрасти! Това мисля, че е последния или предпоследното нападение. Йо, ето да паднеш най-далече. Аз мога пич по-добре си тичкам, така да не се бия много, а? Нещата стават по-бързо по този начин. Или ако искам случайно да го сбия, хващам някой друг. Къде е Барис? Барис, къде си, брат? Ще ми ето те. Keep them off us. We'll break this beast. А сега трябваше да ги пазим. Добре. Watch the barrier. The Red Templars can pass through.
Нападат от другата страна. Дай, мъжки, трепай! Тия пък ли си тука? Не, от края. Имаш да кажа, варги, фане. Гетпи едно почниче. Си пахме ли ги тия? Трябва само да го бера лата, защото си трябва. Трябва да се берем всичките бакуци на света. Инвентара. Оп. Това е стълба. Това е някаква стълба. Тук има нещо да се събира. Естествено, че има, бе. Potion и те, чакай сега. Пие един potion. Potion. Опа, днеска не мога да спра да ме търсят. Добре. Продължаваме. Това поне се бех възползвал да го прочета. Ева, че. Да. Това щехме да го бива на няколко пъти, ако си спомням правилно. I touched so much of you, but you are selfish with your glory. Now I'm no one. Човек, гледай къв си готин. Dark and desperate, death to make yourself alive. I used to be like you. I'm not anymore. You shouldn't be either. Грезен си тя. Искам с тебе и ляга да си ляга. Точно не оби... нещо ни напри. Ама ако се появи тук, каза някакви приказки, не дойде да си пизда, ама. Тръгна си. То ще чакай вата да те плесна. Дигни ме.
Приятели е отдел. Аха! Silence! Удари! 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 Не скричи така. Ти си крива, бе, днеска ли ще мога да удара? Вито мене е гот... ето го кол, бе! Ето го кола тука, бе! То само тупаници трябва да му раздаваме. Нещо, някаква офертичка няма ли тука? Мизерник. Биха ли го? Какво стана? Изглежда сякаш сме го убили, ама никога не мога сме сигурни. Убили сме. Оу. Тук има още някакъв трип за събиране. Яката реята, няка, чак сега какво мога да правя по въпроса. Мога да дойдем и вие тук някакви тъпи оръжия, примерно, които всички положения няма да ползваме. Това нещо не го ползвам, примерно. Може да го настроим. Добре. Ари е то меч. Ари то меч. Ари това. Да. Всеки случай няма го ползвам. Жони. Това е още не телепортиращ. Искам и мен да ме научиш от този скил. Herald, Knight Templar Fletcher. Trust. Before he died, Sir Barris described how you revealed the demon with Andraste's holy light. We lacked vigilance. Our officers failed us. The rest of the order Маре, was умрял ли е? blind. Много жалко. If the Inquisition has use for us, we're ready to hear it. Тук що си спечелихме темпорите на наша страна. Имаме нужда от истински темпори. Имаме да помогнете ни да затворим пролома. Или вие знаете какво трябва да правите. Сега не съм сигурен това. Имаме нужда от истински темпори, да не би да сърта. Имаме нужда от истински темпори, брат. Къде се буташ пеги от тук, нали? Помогнете ни да затворим
за промо. If that thing hanging over our heads doesn't terrify you, you're braver souls than I. The Inquisition can't seal the breach on its own. We need the Templars' help. Everyone needs your help. We shirked our purpose because we were afraid to question. I see that now. But our order is without officers. We must rebuild what the traitors tore down. Вариант да ги накараме да станат... Да ги накараме да станат част от Инквизицията веднъж за винаги. Другия вариант е да ги оставим темпларите и да са наши съюзници. Аз най-вероятно бих казал да бъдат наши партньори. Затова моят човек ще каже да стана част от Инквизицията, защото най-вероятно преди съм го казал същото. There is no time. If the old order is too broken to stand, then become knights under the Inquisition. Serve us. Stop the breach. And begin again without stain on your honor. That is our offer. Templars, do we end the order if it means we may fulfill the oaths we made on joining it? The order is disbanded. We will serve under the Inquisition to stop this breach. Ще направим Инквизицията We най-силния will орден. join you. Templars know how to serve. Just be sure your Inquisition is ready for new arrivals. Смята, че сме преопределени. We'll be ready. Whatever's coming. Идеята на решението е, че най-вероятно с други ми пич съм казал, предишни ми герои най-вероятно съм казал, че тези печали трябва да ни следват като темплари, а не като част от Инквизицията. И сега да видим какво ще е различно. Even before some of them realized the Lord Seeker was replaced by a demon. Even so, disbanding the Order should have been the Inquisition's decision, not yours alone. Това беше твой план, не моя. You wanted the Templars helping the Inquisition. I delivered them. I would have preferred willing allies, but the Order put their trust in our herald. Surely that's what we wanted. A few dozen veterans are coming ahead of the rest to help seal the breach. How soon until these veterans arrive? They're almost here. Templars don't like to be late. Wait! I came with you to help. I would have told you before, but you were busy. Така, всичко е наред. Помогна ни. That's fine, Cole. Дължимо You just startled го us, изслушаме. appearing out of thin air. I wasn't air. I was here. You didn't see me. Most people don't until I let them. Call the guards. This creature is not what you... A moment, please, Cassandra. I would like to hear why he came. You help people. You made them safe when they would have died. I want to do that. I can help. Няма да го убива, ще си го вземе. Все пак. Какъв вид помощ? Why and how would you help the Inquisition? The hole in the sky is too loud for spirits to think. It's pulling, pushing out pain. I want to stop it. How altruistic of you. I want to help.
I can be hard to see. I can kill things that would hurt people. I won't get in the way. Може да остане, вярвам му. Cole saved my life in Therenfall. I couldn't have defeated Envy without him. But what does he want now? I think he really is trying to help. I won't be in the way. Tiny, no trouble, no notice taken unless you want them to. You're not honestly suggesting we give him run of the camp? Not freely, perhaps, but it seems a waste to... Hold on. Where did he go? Някъде наоколо. Прави това. It's a good trick. You get used to it. We must see if he can teach it Talk to to anyone Batman. else. I'll have people watch the boy. But let's not be distracted from the breach. We'll need your help when the Templar veterans arrive. Take time to prepare while you can. Окей. Вече си имаме Кол. The Inquisition appreciates your assistance in this matter, Lady Corbin. And my miners appreciate your business. You'll have your lyrium by the end of the week. I should tell you, Ambassador, the Chantry raised some fuss when they learned about our arrangement. The Inquisition must certainly seem an audacious idea to the Grand Clerics. We hope to convince them it is a necessary one as well. Здрасти, Коста, ако си говорим, I'll take my leave. Good day. Who was she, Ambassador? A merchant. I thought we should reach out to the dwarves to secure lyrium for the Inquisition's Templars. Абсолютно. According to Lady Corbin, it raised the ire of the Chantry. Oh. Access to lyrium makes us rather more formidable than anticipated. We're becoming a challenge. Sadly, the remaining Grand Clerics appear to be consolidating the Chantry's power instead of comforting the masses. Било е така с години. Mage circles started falling years ago. The Chantry was troubled even before the Divine's murder. Yet many people continue to bear it great love. We will not benefit from its decline. Little but the Chantry ties Orlais, Nevara, Ferelden, Antiva, and even Rivain to a common cause. Has the Chantry truly promoted such peace? Andras's chant is familiar across kingdoms, a source of many shared customs. That is the crucial point. Common ground is the start of all negotiations. Мога да видя важността на това. I suppose a shared faith can be useful when talking with strangers. Precisely. And these similar interests are merely where we begin. We must learn to think beyond our own wants, to secure peace in Thedas. Тъй като още не съм сигурен с коя от двете мацки ще правя романс. Звучиш прекалено добра, за да бъде истина. How did someone so lovely and selfless go into Arlesian politics, Lady Montelier? Well, that is... really, you give me too much credit. While you're here, I do have a question. The remaining Grand Clerics sent a missive inquiring about the events at the Temple of Sacred Ashes. They demand to know whether the Inquisition officially claims that Andraste saved you from the breach. If it were up to you, how would you reply? А ти как би го? Will my answer change your reply to the Chantry? If Leliana, Cassandra, Cullen, and I could agree on our official stance, I could answer that. We should decide soon. The revered mothers don't seem to know what to make of you. Не проявявам... Не твърда, че съм свещен. I tell the Chantry I was saved by circumstance, not divine intervention. Yet as rumors your Andraste's herald grow, the Grand Clerics may not believe such a humble reply. Не ме интересува. A difficult situation, and I thank you for your answer. A good day to you. Така, преди да говорим тук, с всички ще говорим. Преди това да го направим, ще отидем до масата, за да си вземем наградките и да
пуснем нашите агенти да движат наляво надесно. Така. Искат 4 в тази категория. Къде долните години. Добре, да видим какво можем да вземем. Какво ми харесва. Maximum usable harvest from each plant. 10% повече шанс да получим повече неща от някое растение, което береме. Това можем да го използваме. Какво прави? Това ми харесва. Най-вече защото ни дава и нови диалози, но плюс това ни дава плюс 50% повече експириенс, когато отворим нов кодекс. Защото трябва цели 4 точки да сложим тук, значи ще сложим цели 4 точки. Какво да правим? По въпроса. Така, тази си свършила задачата. Той има още много време да стои тука. 62 год. Три часа. Добре, тук какво мога, кой може да изпратиме? Явно само тази. Осем до 11. Ние мисля, че сме 8 лева в момента. Но мисля да дойдем тук. Сега. В този случай ще изпратим тук тази мадама. Прощайте за забавянето, но нещо се разкашлях тук. Добре, изпращаме тази мадама. И тук ни остава единствения вариант да изпратим Лилианчето. Но тя Лилианчето ще се върне след 13 минути, така че ще изпратим тук. Чувство their circle. Можем да използваме наша страна и това ще направим.
Тъй като само Лиляна може да се ща. Значи изпращане, така си сметка. Ще се свърши ние тук, докато обикаляме да говорим с нашите приятелчета и компаньони и трябва да отидем на инвентара да оправим. Тоест тук в още един си имаме едно баяна дълго време, което ще прекараме. Но може би половин час, може и повече. And I pray this Inquisition fares better than the Chantry in its handling of magic. Църквата се справи отвратително. It would be difficult for us to do worse. Harshly spoken, but difficult to deny. Нали? In some ways, Andraste had the simpler task. Magic should serve man, and not rule over him. That tells us what should be, but it does not tell us how to get there. So many times the methods of men have undone the spirit of their goals. Once you have sealed the breach, we shall see whether this Inquisition is truer to the Chantry or its own namesake. За хората му не помогна. Също няма време, но предполагам, че няма какво да направят. My healers would benefit from more supplies. We have run short of even common goods with so many wounded. If you could deliver this list and the items on it to Quartermaster Thren, she could get us what we need. It may not seem like much, but it would enable my healers to save many lives. Okay. Farewell. Farewell. Quartermaster Thren, тя мисли, че беше тази отпред. Hello? Can I help you with something? Не. I'll speak with you later. Travel safely. We can use that. Трябва да ги стане добре. Джозефин. Good day to you. Нещо What do the да people make of us? докладваш? Despite our fame, we're low on steadfast allies. We must aim for more. Как са ни гостите, как са това, няма да разпитваме Let's speak тия later. гости. Farewell. Няма смисъл. Мисля, и преди сме питали, не заради друго. Има ли нещо интересно? Тук някакви легла, някакви алабали, но нищо интересно. Тук има някой, с който можем да си говорим. В смисъл не знам дали е точно в тази стая, но виждам глава някъде тук. Това е Вивия. Аз се сети. Тук, може би, може да има затворници. Примерно този темплър, който арестувахме, трябва да е тук. Може и да го няма. Ще да е готин тъч, ако беше тук. Ето Вивиен. Здравей, мадам. You salvaged as many Templars as you did, my dear. We will need every Templar, but they will require proper management. We also need to increase our lyrium supplies considerably. The Chantry may still have stockpiles we can use. Няма да храним такова пристрастеност. Без него устави да страдат. Не. Към ще се погрижи. Това или това може и да не е достатъчно. По-скоро към ще се погрижи. Към ще се погрижи. Cullen will look into it. He must already have a supply line. He undoubtedly did. But it was established before the Divine Conclave. The situation has changed. The breach has done more than disfigure the sky. The veil itself is broken. All mages, no matter how skilled, are now in danger of drawing demons to them. Before this crisis is over, you may find that Templars, flawed as they may be, are all that stand between us and chaos. Не съм чак толкова убеден в това. В тях. Може би си права.
Това не би предполагаш риск или не вярваш на магиосниците. Може би си права. It's a good idea to plan for trouble. I'm glad you understand. Magic is dangerous, just as fire is Абсолютно съм dangerous. съгласен. Anyone who forgets this truth gets burned. Темитър не смята така. Вашият хеф. Я кажем това. Това е от наша култура. Ваш ход няма темпори. There are no Templars among the Vashoth. Вашиот. My dear, your people cut the tongues from mages they deem dangerous, just as the Kunari do. And they kill those they deem too weak to resist demons. Your people are no kinder than any other. For those who value survival, sentimentality is not an option. Tell me something. As you will no doubt have a hand in shaping it, what future do you see for mages? Магиосите трябва да са в църквата. Не съм сигурен, че това е най-добрият вариант. Всъщност по-скоро би казал, че имат нужда от The circle has to be restored if we want to keep the peace. That's comforting to hear, but you'll find opposition to the idea even among friends. It's something to consider, my dear. Аз не казвам да ги затворим пак в кръговете, но ще трябва да има някакъв вид контрол. Нека говорим за нашите, нека говорим за те. Не, това няма да стане. Говорим за нашите. Я видим дали има някаква нещо за кол точно. Я видим какво да му кажем. Може нещо за Блекло. How may I help you? И последен опит. What are your thoughts about the others in the Inquisition? Whether Cole is a spirit or a demon is irrelevant. Neither can be trusted, my Okay. dear. Remember that. Сега да видим другото, мога тук да питаме. Разкажи ми за себе си. I'd like to know more about you, Madame Vivienne. Whatever would you like to know? Как стана кортиер? I'm curious how a circle mage winds up a court here. Мисля, че сме питали това. Nobody winds up at court, my dear. It takes a great deal of effort to arrive there. I caught the eye of Duke Bastien de Ghislaine, an advantageous connection that opened many doors. When the position of enchanter to the Imperial Court became vacant, I was able to secure it. Да, няма значение. Тук сме питали дали се оженим за Дюка, тя казва не. Аз съм в болница, дрън. Пляс. Hey, look at this. Templars all around. We'll have the breach closed up in no time. And I suppose the Inquisition will be sending gold your way to purchase lyrium for those Templars. See? Everyone comes out happy. Мога ли да говорим с тази? Някой искаше да ми случи някаква задача. Явно трябва да цъкнем на масата. Само да видим. Добре, аре, крафтаме. Аре. Правим ги. Additional power, супер. Nice work. Тук кой е? Лилианчето. Айде да си поговорим с Лилианчето. It seems Blackwall knows nothing about the disappearance of the Grey Wardens. It's a disappointment. I am, however, glad that he is with us, even if he was not what I expected. He seems to be a good man, and his experience will be an asset to the Inquisition. As for the other Wardens, I suppose we will have to keep looking. Някакви обновления? Having the Templars join the Inquisition has done wonders for our reputation. The people trust the Templars, and now they trust us. Супер.
I'll leave you to your work. То в очите на едни, това че сме взели темпларите към нас ще е добре. В очите на други ще е зле. Няма как. Винаги се получава така. Отива да видим господин Солас. Господин Солас. So the Templars will put their powers to use, sealing the breach. Any group corrupted by a demon must be watched carefully. At least they know how to fight. Имат си своите ползи. Templars have flaws, but they are very good at killing mages. I'll need that against this Elder One. Point taken. Just remember, an enemy can attack, but only an ally can betray you. Betrayal is always worse. Speaking of which, you should ready yourself. For? This Elder One. You have now interfered with his plans twice. Once at the Temple of Sacred Ashes, and now again with the Templars. A being who aspires to godhood is unlikely to ignore such an affront. Това е доста полезен съвет. Вече ни даде и съвсем скоро май щяхме да се видим с този Elder One. Templars filling up the place. Best of the polished helms come to save us. Keep them leashed good, right? Never Useful thought the bunch, Inquisition but all would I be hear is they don't do what they're recruiting told. thieves to its ranks. Те са най-добрият инструмент за тази работа. Whatever you think, they're the best hammer for this particular nail. Well, watch your thumbs, because a Templar might slip or... Айде гарат. Мога да махнем, не. Някакво мнение за нашите съюзници? What do you think about the people who have gathered? Again with your people. Right, which ones? My advisor не е. Кол е на. Cole. I'm not saying nothing about that. That thing is just wrong. Добре. Какво ще кажеш за Вивиан? What's your opinion of Vivienne? She's a bitch, but she knows. She's better. Добре, това Blackwall. Any thoughts about Warden Blackwall? He's too good, right? Like to see him out of that uniform. Not like that. Другите мисля, че сме питали за другите. Айде ще я питаме пак. Айде, така сме тръгнали. Solus. His head's crammed up 1,000 years ago. Варик? Anything to say about Varric? Varric? Too clever. Always saying something, but never saying it straight. Касандра? Thoughts about Cassandra? Not as buttoned up as she plays, right? Tough, though. I'd stand behind her in front of anything. Моят съвет. What do you think about our spy master, ambassador, and commander? Liliana is pretty in places. I swear I've seen her too. Or heard she used to play. But that'd be mad. Now Josephine, she's as good at humbling her kind as I am. Just with less mess. Knows her business if you have to have it. Ето Лилиан ще е готова с задачката. I suppose if you want a jackboot, you get a big one so you can grow into it. Nice hair though. We'll talk later. Good, right? I'll be here. Yep. Hey, it's you again. Разкажи ми за твоята предистория. Tell me about yourself. What about me? Кой те е тренирал? Your skill. Who taught you how to use a bow? No one. That seems unlikely. What? I picked it up here and there. Mostly it just makes sense. It's not like that for you. Не по принцип. Usually it takes considerable discipline. Hence my question. Look, I work at it. Practice a little. Not like Cullen and his pets. I mean, you miss, then you don't. Is it that hard to see when it's wrong? Okay. Elf thing. Most I know couldn't find an arrow sitting on it. Right. Maybe I just make it look easy in shy company. Fact still is, no teacher. Where would I find one in alleyways anyway? Okay. Откъде си? How about the basics? Where are you from? Ferelden. I got that from the accent. Where in Ferelden? All over? Okay, fine. Denerim for a bit. South, north, wherever I want.
Аз също мога да правя отклоняващи чиги. Oh, you're from wherever. I'm from north wherever. What? North wherever. Oh, we had fun on street and or in local tavern. Oh, hardy ha. Oh, funny you. It's complicated. I don't like complicated. Let's leave it at that. Maybe. Ти си доста странна за елф. You're not like most of the elves I've met. Thanks, right? Or was that an insult? I suppose I could go barefoot and whine more. Like that's soulless, right? Never be as good as we were. Well, who's we? I'm just fine. Кажеш просто да продължи напред, I think there's more to it да го than превъзмогна. that. A few thousand years more. Hey, someone wants to be angry about old debts, be angry. Be a terror that never lets an enemy forget. But if you're digging it up so you can wear it, that's just weird. I mean, the Dalish don't really know. They have stories, but that's all they are. It's all fancy dress, not history. Нещата. We'll talk later. If you say so. Така... Лилянчето казахме, че е готово, затова отиваме да... Затова отиваме за това. Ще дойдем тук, варики и надолу. Окей. После трябва да видим задължително да поразчистим малко инвентара. Да видим на кой какво ще слагаме. Всичко ли ще чупиме, всичко ли ще продаваме. Чупенето е забавно, ама бай не ни дава абсолютно нищо в тази игра, което е тъжно. Е това. Добре, тук си свършихме работата. Сега ние можем да дойдем тук. Но мисля всъщност да се прехвърлим към... Орлей. Получихме някакви елеи. Окей. Яко. Задачка пак за тази Джей. Добре, четем така. Да, ти върши задачата. Има да вършим на червената Джени и на нашата приятелка задачките. Всичките. Сварик, мисля, че нямаме абсолютно нищо много, което да си кажем, но все пак да проверим. Добре, има някакви малки неща. Of course, after Kirkwall, I never thought anyone would use red lyrium on purpose either. The Templars should know better than anyone what that shit does to people. Finding more of it really punches a hole in my red lyrium at the temple was a coincidence theory. Кой го е разпространил? How long does it take for red lyrium to grow? How fast can it spread? It took years to infect people in Kirkwall, but no one there was actually ingesting the stuff. This elder one managed to take the worst thing I can think of and make it worse. That's an accomplishment.
трябва да го елиминираме или унищожим. We can't leave a single piece of that lyrium out in the wild. I'm with you on that. I've got people trying to find out where the red stuff came from. I think maybe we should make that a priority. But that's enough doom and gloom. You just won a big victory for the Inquisition. What are you going to do to celebrate? Ще си направя едно парти. We should celebrate. A banquet. Something like a banquet. Word to Josephine, and I bet she could arrange anything. Things should be calm around here for at least the next hour. Take a moment to enjoy it. If the world's about to end, I'm sure the Seeker will let us know. Добре. Need something? Има малко въпроси за Холк. Ще ви за червен. I want to know more about red lyrium. I'll tell you what I can. Добре, нищо много от него тук. Yeah, not really my favorite subject. Need something? Предполагам, че ако питам за личен въпрос, ще каже ето това, но няма да има нищо ново. Не мога да се спомня дали сме ги разпитали абсолютно всичките. Защото от време на време някой компаньон казва, сега за това не ми се говори, ще говорим по-късно и сега не съм сигурен дали не са останали някакви темички с варик. Но мисля, че сме го разпитали всичко. Да, окей. Само изгубих на ценни 30 секунди. Ето го кол, но... Но преди да видим нашия приятел Кол, мисля да се занимаваме тук с нашето оръжие. Този меч е по-зле от нашия меч. Тъжно, но факт. Ама всъщност това е за една ръка, нали? Лахия. Да. Кой използва мечове за една ръка? Тя използва мечове за една ръка. Малко повече damage. Critical damage bonus, strength, surrender of him, така. Willpower attack, arrow penetration, повече damage. Нека си не мисля, ще да за 4 damage. Това вече си оставям все още. Ми се струва power. Това има сера. Много тъпо има. Както и да е. Ето, паче на него може да сложим по-хубав меч. Как изглежда този меч? Да, дръжка е по-хубава. Сега двойните оръжия. Мисля, че ние в момента сме единствени с двойно оръжие, но ще си запазим следващото най-добро двойно оръжие. След нашото. С идеята, че ще ни трябва. Аз май имам някакво в чижето, може би. Не в чижето е това е. Във всеки случай те ще ги продадем. Това мол чук. Мисли не е фана, вече го разкарам. Стрението и Power Increase Maximum Stamina. Така. Да. Този по-ми харесва. И от гледна точка на това, че има повече дупки. Значи това стария, който ми беше реално, ето ще си го оставим за... И това чук ще го продадем. Ето какво се случва сега. Кой ще ни е главният магиосник? Аз мисля, че казах, че главният магиосник ще ми е тази, ама може да не се казва с тази. От значение. Magic Whip, това е доста добър став, бих казал. Оп, здрасти, паца. Точно те търсих. Добре, всички тия неща мога и продадем. Това как е? 4 willpower, 5% атак.
Ще го продавай. Дагери магери. Дагери магери. Аз мисля, обаче тя си ми остане... Да си ми остане главния ролк. Или Кол. Кой е доста интересен индивид. Добре, сега тя ще ми е главния, но мисля първо... Но мисля сега, като заминем на някъде да взема Кол с мен. Затова искам да го екипирам с нещо, което го е добро. Искам да дойдеш тук, меч. Искам да дойдеш тук. Снейкблейда. Готин по принцип. Тази беше стрелкиня, а аз реших да я направя на близки, нали? Добре, ще махнем всички лъкове без синия. Видим защо се отнася до щитовете. Няма щитове. Добре. Само един бърз преглед. Продавам всичко без този меч. Този меч го продаваме. Тук всичко продаваме. Продаваме всичко без Снейкблейда. Тук продаваме всичко. Не съм сигурен дали да... Продаваме всичко. Продаваме всичко. Добре. Сега отиваме към броните. Да видиме. Това пичко мога да носи. Мога да носи някакви медиумки. Мога да носи и лайтки. Не може да носи лайтки. Може да носи медиумки. Magic Defense. The Cunning. Willpower. Range Defense. Range Defense не е лошо, но Cunning по-ми харесва. Въпреки че пък Magic Defense и доста повече Armor. Ще му сложим тази глупост. Като цяло всичките дрехи са зле. В момента. Някаква шапка. Той си имах шапка така, която си е уникална. Ама не е най-яката по принцип. Сега ще си е с нея. Vivian. Magic Defense, Spirit Resistance. Забравя с коя от двете брони. Просто исках... Чакайте, бе. Мисля, че беше с тази. Просто исках визуално да видя каква изглеждаше бронята, че не помня. Така... Ще запазим нейната капа за момента. Сос. Какво носи? Аха. Ще слушаме на него тази броя. Окей. Нещо към шлемове? Няма. Няма за него шлемове. Варик. Как може да ти сложи този грозен шлем? Някой да ме пита. Не мога да отговоря. Кънинг. Добре, тази ще си му оставим където си е. За нас има ли нещо готино? Има за следващия лео. Следващия лео ще имаме нова броя. Добре.
И за нея горе-долу въжи също. Тета ще запазиме. Броя. Тия двете горните червени ще ги запазим. Окей. Ти, моето момиче, какво мога да носиш? Мога ти сложим тази броя. Мога ти само побоя ли си? Секси. Чуда се ли да изложа тази броя. Willpower. Range Defense. Cold Resistance. Да си държи тази нейната. Тая изглежда добре. Сега ще си е стая. Кой шлем използваш ли? Няма да има какво ти да това. Шлем 3 Willpower. Ще сложим това. Да, всичките шлема по в тази игра са доста грознички. Със сигурност не ми харесват особено много тук шлемовете. Black Wall. О, Black Wall. О, Black Wall, Black Wall. В всеки случай тази броня е по-добра от старата ти. Ще такъв шлем ти сложим. Максимум хил. То ми харесва. То ще му го стане. То стои сравнително добре като шлем. Така. Коло го обляко. Добре. Време за разни жужурийки. Тук. Вивиен казаха, че ще ми е главната магиоса. Това трябва да изслужим някакви жужурийки на нея. Увеличава ни атак спида, когато това, знаете, че по-скоро би го сложил на себе си. От гледна точка на това, че аз често съм с под половината кръв и атак спида ми е супер бавен. Spirit Resistance. Е това, че ние нямаме никакви неща, за никого е такова. Това, че мога да го сложим на Вивиен. Що се отнася пръстените. Имам някакви пръстени, колкото се казва, че имам някакви пръстени за нея. Само, че това по-скоро ще дойде тук. Да, Криченц. Funking Damage Bonus. Тук. О, аз също си имам по-добри. Не знам, защо е така дублирано. Аха, защото сравнява този с другите два. Добре. Ability Duration. Това не мога за жал да го сложа върху магиосник. Това по-скоро ще дадем на... Може и на Касандра го дадем. Нали? Можеме. Но за Касандра има и други неща. Така че ще го дадем по-скоро на тази. Stagger on the hit. Critical Damage Bonus. Е така. За мене, има ли нещо за мене? Increase Ability Damage с 30%. Това е окей. Това такива и вече може да се каже, че има 60% повече Ability Damage.
Ето и до тебе. Ето още един пръстен. Тук, да, сме служили някакви пръстени. Ти нямаш никакви пръстени, я. Ставам хит. Armor Penetration. Просто няма пръстени за него, затова слагаме каквото ни остава. Някакво коланче. Айде, максимум хелт. За те какво има? Ставаме хит. Слагаме. Ти си имаш коланче. Ти си имаш някакво коланче. Ти казаха, че си имаш коланче. Ти... Resistance Melee Defense. Ти всички имат вече някакво коланче. Да, няма. Слагаме го на нея. Колкото да има някакво коланче. И сега слагаме някакви бързи медальони. Това е само за Варик, така че отивам при Варик и му казваме, брат, гледай какво става тук. Gun ability point when equipment. Single use. Той тук ще получи едно ability point. Само си му върнем този стария. Амулет. Моят амулет е някакъв. Така, слагаме това. И на нея. Не, на нея. Не, ще дадем това. Като амулет. Ами. За момента това е от нашия инвентар. Първо продаваме оръжията. Казахме всички лъкове трябва да бъдат продадени. Това продаваме, това го оставяме. Мога обаче да го продадеме. Той вече продахме. Много се надявам да не съм продал нещо, което искам да остава. Тези двата със сигурно знам, че ще мисля да ги остава. Сега първо ще продам всичко, което съм сигурен, че няма да използвам. Тук всъщност исках една броня. От дебелите брони. Коя е тази? Това е Warrior Only Heavy Armor. Най-вероятно тази. Иска да си остава. Да. Тази иска да си остава. Помахаме. И това го махаме. Тук няма нищо за продаване. Тая игра джинко имаш ли за продаване? Така, изчистих инвентара. Здрасти, Колчо. You took in the Templars but made them yours. They won't make the same mistake. It's dangerous when too many men in the same armor think they're right. You should prepare. It's already getting louder. Какво е това? What's going to be loud? I don't know, but there are echoes rushing back across us, ripples in a pond from a stone, but backward. But first, you seal it. I hope it hurts less. I'll help if I can, but I don't always say it right. Ти си наред, You helped me at the какъвто си. secret fortress. Say it however you like. I helped. It's good to hear. I will try. Нека обсъдим темпларите. I'd like to talk with you about Templars. They're heavy with forgotten songs, like Varric. Some of them are too loud. It's hard to stay near them.
Cullen is softer, but demons asked questions that hurt him. Evangeline was kinder. I want to explain, but Reese's mother spoke to spirits, but not to him. Then she died for a Templar he loved. Words just bounce off the edges. What's your general opinion of Templars? Some like hurting mages. It makes them happy, or less afraid, or dreams again. Woke up shaking, stalking the ground for one who looks like her. Always some rule being broken. But not all Templars listen when whispers crawl around inside them. They try to protect people, like Cullen. Nice. The good ones remember that mages are people. Обясни как се усеща. Какво усеща темпларите? Can you tell me more about how the Templars feel to you? They feel old. Значи как той усеща, добре. They've been changed and their bodies are incomplete now. The lyrium helps, but their bodies always want to connect to something older, bigger than they are. That's why they block magic. They reach for that other thing, and magic has no room to come in. Like when I listen to Varric. Ами какво за червения? Can you tell me more about how the Red Templars are different? Червените темпла. The red lyrium is different, darker, daggers under the skin. It eats you inside until you're nothing. They hear a different song. The song behind the door old whispers want opened. They are dead and dark and done. I'll talk to you later. Probably. Добре. Говорихме с него. Сега тук имаме още двама, с които можем да говорим. Говорихме ли с Blackwall? Мисля, че не. Something must be done immediately. Nothing will be done. Commander Cullen said the same thing. It's an outrage. There are mages here we know are guilty of heinous crimes. You would let that pass? Yes, as will you. This is the Inquisition, and you are not guests here. How are we supposed to... Deal with it. It never ends, evidently. Има някакъв проблем? Is there an issue with the Templars? Can I help? The Templars are too accustomed to having their way. They need to learn. It's your doing, after all. You're the one who conscripted them. Обвиняваш мен. Направих най-доброто. Надявам се. Well, I hope it works. What other choice do we have? Oh. I do sound like I'm blaming you, don't I? I don't disapprove. In fact, you did well. You made a decision when it needed to be made. And here we are. I wish I could say this was my doing. Изчервяваш ме. You're flattering me. I'm not. Да, не мога да сета флатеринг, какво точно получаваш. Nobody ever takes my Ласкаш ме. You should see your face. I'm thinking less flattering things now. Let's hope the breach has your sense of humor. Добре, да няма като моето чувство за хумор, защото е доста шашево. Greetings. Сега спомням, че имаше някакви приказки, които не бяхме довършили. Какво се случи с брат? Tell me about your brother. I would prefer not to speak of Anthony. Another time, perhaps. I'll let you get back to work. Нещо Do you друго? need something? Разкажи ми за сикарите. Can you tell me more about the Seekers? The Seekers of Truth were born from the original Inquisition long ago, when it united with the Chantry. Seekers stood above the Templars, watching over them but also investigating magical events they couldn't handle. We were meant to be incorruptible, above reproach. How seldom does reality match the ideal?
Но какво са сикърите? What are seekers exactly? Those who know anything of us think we are Templars. We do not use lyrium, however. Our abilities are different, as was our original purpose. We disciplined the Templars and were accountable only to the Divine. And not even her, truthfully. А кой наблюдава вас? So nobody ever watched over the seekers? It was the Divine's duty, but she could only do so much when the truth was hidden from her. The Templars have always feared us. When a seeker arrived at a circle, they knew trouble was afoot. That kind of power is troubling. You begin to think you are the only one who can solve the world's problems. If you don't see a problem, it doesn't exist. If someone insists it does, they are the blind ones. Интересно. Това може ли да бъде поправено? Я видим само какви са другите опции. Да. Do you think that kind of problem could ever be fixed? Possibly. Though the Seekers themselves would need to change. They were clearly not willing to, even though they abandoned everything they stood for to avoid it. In my heart, I believe they can still be salvaged, but not by their own hands. С времето абсолютно всяка една организация, това си е факт, исторически факт. Всяка организация с времето, независимо колко са добри и с колко добри намерения започва и стартира, с времето винаги се разваля и се корупва и се очерня сама. Да вземем, например, темплиерите. Орден на темплиерите. Където там са има някакви спорни точки, а няма да ги обсъждаме. Какви умения имаш? You mentioned that seekers have different abilities than Templars. Entirely. A Templar's abilities come from lyrium and are designed to hunt mages. Ours come from ritual and many years of dedicated training. We cannot be possessed by demons and are immune to mind control. Useful considering our role. Seekers can gain other gifts, though that depends on the individual. Какви са твоите дарби? What kind of gifts do you have? I can set the lyrium within a person's blood aflame. Both mages and Templars bend before my will. Some seekers use it to interrogate, others simply to paralyze. Once there was a seeker who could use it to kill. That particular gift is considered rare. Защо сикрите се разбунтували? Why did your order turn against the Chantry? We originally united with the Chantry through a treaty that stated they would keep mages under control. It was felt Most Holy had tacitly allowed the Circle of Magi to vote on its independence, thus breaking the treaty. The Seekers saw themselves as justified, and they led the Templars into a war of righteousness. Ти си на друго мнение? You sound like you disagree. We knew what was happening at Kirkwall, where the Mage Rebellion began. We looked into reports of Knight Commander Meredith's harsh treatment of her charges years earlier. But we found so many shocking cases of magical corruption, it was decided her actions were justified. If we'd been there when it happened, if we'd looked harder at the root causes, ще се съгласим с нея само за да получим approvals. When faced with a problem, the Seekers would close ranks and crush it. We would find an answer, but only once we felt we weren't being coerced. The moment the mages voted for independence, our response was predictable. It was difficult to watch. Как стана Seeker? How does someone become a Seeker? Most Seekers begin training in their youth. I was much older, an exception due to my noble birth. We train rigorously for years. Our bodies and minds must be elastic to undergo the vigil, and most fail even then. Какво е vigil? Vigil е един ки. Is the vigil some kind of initiation? It is the rite every Seeker must go through in order to summon their gifts. A full year of fasting, prayer, and separation from all distractions, including other people. We empty ourselves of all emotion, focusing only on the purity of our devotion. And the moment it finally ends, it's wonderful. Faith realized. I cannot put it into words.
Това вижте как е по-различен шрифт, затова ще го кажа на него. Наистина звучи невероятно. If the vigil was not so arduous, I'd say more should attempt it. What if mages never needed to fear possession by demons? I'm told it is impossible, however. I suppose I'll never know the truth of it now. I've no more questions. Може да си има предвид нещо друго. Не знам, защо си мисли за този хорт, видео. May have helped at Therenfall, but that doesn't mean we should trust him. Наблюдава. Liliana has people watching him. Provided they don't lose him. I suppose my concerns can wait. We must focus on the breach. Да, аз разбирам неговите притеснения. After what happened with the Lord Seeker, they're eager to prove themselves. Не, тяхната играта не съм сигурен колко да не е тяхната. Ето така, че се надявам. What happened at Therenfall was appalling. To have a demon manipulate your mind. It takes a strong person to walk away from that. It's good to see you well. Nope. Нещо, което трябва да знам. Да опитам за неговите колеги да има ли нещо ново. Явно не. Разкажи ми за войниците. Окей, нищо ново. Така, единственото нещо, което... Здравей. Commander Cullen took me aside to explain what happened at the redoubt. Disturbing news, but I'm glad you were there to intervene. Thank you. Така, разкажи ми за темпларите. Разкажи ми за темпларите. I'd like your take on the Templar Order. It's a shadow of what it was. Where once we both protected all people from the dangers of magic, we now posture and grab at power. One day, I hope the circles are again sanctuaries where mages can practice their craft. Добре. Да не би ли оставаш в рая? You're not going to rejoin the order? When the temple went up, your forces rescued those few of us still alive. My life is a debt I intend to repay, however I can. Добре. Какво се случва с конклева? Do you have any idea what caused the explosion? No, I'm just a recruit. Belief and faith doesn't get you closer to the important meetings. Yeah. Though that distance did save my life. Присъедини към ордена. It seemed the right thing to do. Окей. Мисля, че е подкалваме да се присъедини към нашия орден. I could have become a cobbler like my father, but this seemed better. It's a chance to uphold the Chantry's laws and help the mages through a troubled time. Ти си идеалист. Темпларите не помагат с нищо. Не, ще кажа, че е идеалист. Все с нещо помагат. И не всички са това не. Не всички са безполезни. Така, само че не мога да разбера къде е Blackwall. Ето го Blackwall къде е. Добре, това е супер. Сега го намираме, отиваме, говорим с него. Да видим, може би ще сложим края на епизода тук преди да отпътуваме някъде. Това са ни новите животинки. Първото си харесвам какво. Това първото си го харесвам. Утре яздиме еленче. Не, ние това мисля, че го синхронизирахме няколко пъти, няма да го синхронизираме.
Харит, чакайте, питам 2-3 думи. Това е историята, така, не, тук тия неща сме го разпитвали. Първи или втори епизод. Коста, приятелю. So much easier to ignore when it's far away. And to actually walk out of it. To be that close. Ще кажем, че сме извали късмет, защото почне да си бил късмет. I don't know what would have happened. Inquisition soldiers? That's not what I've heard. I have to admit, I thought you'd be... human. Yes. Поне си честен. Being upfront is better than Oxman. It was a foolish thought. Should have known better than to say anything. It's what you do and how you do it that's important. Just one question then. How do you think you fit in with all this? Ще кажа, че не съм сигурен още. It's been a whirlwind. It's hard to say where I fit. I guess we'll have to figure that out. For me, I'll be satisfied so long as we find the bastards that killed the divine. They owe us some answers. Чакай сега. Чакайте разпитване и аз да разпитвам някакви неща, не само ти мен ме питаш някакви работи. Чакай сега. Разкажи ми за Вордените. Какво правят Вордените? What do wardens do when the world's not ending? There are still darkspawn. Just because we killed so many in Ferelden doesn't mean they're gone. And the world is not so peaceful that there's no use for good men with swords. Sometimes you have to figure out for yourself what the pledge to protect others really means. It's not always about just archdemons and blights. Твоята роля по време на Скърджа? Where were you during the blight? I was in Ferelden. On my own, like always. Quietly killed my fair share Преведох of Блайт с darkspawn Скърдж. too. Добре, добре. Защото вече почваме да превеждам от английски на английски, мислих си, че е на български всичко 6. Ужас. Добре. Защото пътуваш сам. You haven't had contact with other wardens for a while. Why were you on your own? It's what I've always done. Recruitment only requires one man. Besides, I've always been a loner. Works best for everyone that way. Те са отишли Вордените? So you have no idea where the rest of the wardens are? Do you find that odd? The blight is over. We don't need an organized force. And orders don't change much from day to day. For the last 1,000 years or so, it's been just find darkspawn, kill them, repeat as necessary. Let's continue this at another time. As you wish. I'll be here if you need me. Продължаваме да разпитваме това някакви неща. A demon who wears someone's face. I imagine it makes trusting others risky. Не вярвам никого. По живота без малко риск. Доверието е важно. Какво е живота без малко риск? Risk is what keeps life exciting, don't you think? Until you lose. It's easy to speak well of trust when yours has never been misplaced. Да, така е. Нека поговорим за I want теб. to hear more about you. Compared to yours, my life will seem dull indeed. Откъде си? Your name Blackwall doesn't sound Orlesian. Marcher then? Ferelden? I was from the Free Marchers originally. Markham. That was a long time ago. Another life. Значи имаш минало. I hear that many wardens were once criminals. You're right. And when you join, your past is forgotten, so let's leave it that way. Добре, съгласен съм. Не си бил винаги Уорден. What did you do before you became a warden? Нали? I was a soldier, a nobody trained to wield a sword and follow orders.
I grew weary of fighting other men's wars. So you became a warden? More or less. Becoming a Grey Warden was the first time I felt like I mattered. The life I led before seems hollow in comparison. Perhaps one day it will fade away. Защо стана Warden? Why did you join the Wardens? Because they remember honor and sacrifice. Words that have little meaning to the rest of us. Така е. Because they lay down their lives for those they have sworn to protect. И аз за това много ги We all харесвам need to Warden. believe there are such men in the world. I needed to believe I could be one of them. We can continue this discussion at another time. Very well. Something on your mind? Някакво мнение за What Инквизицията? do you think of the Inquisition? I expected more. More men, better equipment. Okay. You may have Andraste's favor, but wars are won by men, soldiers. Войната се печели по много начин. Brute force is not always the answer. There are plenty of other paths to victory. True enough. Still, it never hurts to be prepared. Съгласен. One thing I will say about your men. They're passionate, devoted. You inspire them. Build on that foundation, and you will have an army that makes nations tremble. Някакви мисли относно войната? What do you think about all this trouble between the mages and Templars? Looking at it from where we stand, it seems inevitable. But that could be hindsight. How many of us actually saw it coming? Either way, I don't think the Chantry will ever recover. И аз не мисля. Какво смяташ за нашата кауза? What do you think of the Inquisition's cause? Restoring order is a goal I support wholeheartedly. But that's not the end of it, is it? Not by a half. The Lady Seeker believes we are restoring the Chantry. Others say it needs reform. I don't know where you stand on the matter, and I'll admit I haven't made up my mind either. Какво смяташ за Хевън? What do you think of Haven? It's a war camp that was once a pilgrim's refuge. As the state of the Хевън world мисля си го goes, оставя Хевън. holy Повече не го ground превежда turned по into a време. battlefield. Pity about that temple. Would have been nice to see it. Някакво мнение за моите съветници? What do you think of my advisors? Liliana seems nice. Also a little frightening, but mostly nice. Никой не You're not наблюдава. saying that for my benefit, are you? Are you so certain you're being watched? Are you so certain we aren't? I don't want to wake up with a blade in my kidneys if I can help it. Добре. Fair enough. Пак го питаме, да видим дали ще каже и за някой друг. He's got the look of a man who's been through too much. He's seen the best and the worst of humanity, and I think he still struggles with where that leaves him. Still, I trust him to watch my back. Добре, да видим дали ще What do you кажеш нещо think of за my Джозефин. advisors? Josephine's lovely, and craftier than you'd expect. The Inquisition could not have picked a better ambassador. Окей. Някакво мнение за моя вътрешен кръг? You must have some feelings about our friends. Have you seen the stories Varric's been writing? His descriptions of me are colourful, to say the least. Още веднъж ще го пита. You must have some feelings about our friends. Have you seen the stories Varric's been writing? His descriptions of me are colourful, to say the least. We should return to our duties. As you wish. You are, after all, in charge. Така, Memories of the Grey. Добре, това са разни реликви, ако не се лъжа, които трябваше, артефакти някакви, които трябваше да намираме за Blackwell. Артефакти свързани с Grey Warden-ите. В смисъл такива находки, нали, не са. Май не бяха артефакти, които да му ги екипнем, да стане по-як. Така.
Сега, да видим колко време остана, нали няма да се свърши задачата. Предполагам, че не остава чак особено много време. 7 минути, след 7 минути си свърши задачата. My scouts are posted on the ridges in case there's any trouble. Така, ами в такъв случай, понеже остават само 7 минути, ще сложа край на епизода тук. В следващия епизод ще отидем до тази локация, South of the Storm Coast, за да си вземем последния компаньон. Ако не изпускам някой случайно, но мисля, че там вече не е последния компаньон. И да си го вземем и да знаем, че сме ги събрали всичките. След това вече можем да продължим към главната задача, да речем. Добре, сега да излезем от военната маса. Тук ще сложим... Не знам, защо не мога да сейвам. Не мога да разбера, защото тук не мога да сейвам. Тук обаче мога да сейвам. Това правим хардкор old school сейв. И си пожелаваме всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи!